Dank. Сега заместник Ева Паунова, 2 минути. Моля. Благодаря ви, господин председател, уважаеми вицепрезидент на комисията. Когато говорим за конкурентоспособност, говорим за високи нива на продуктивност, качествен персонал и добавена стойност. А именно говорим за умението как да бъдем по-бързи, по-успешни и по-печеливши от другите. Тази формула на успеха е колкото проста, толкова и сложна, защото основата на просперираща Европа е в качественият човешки капитал. Наистина е време да инвестираме в нашите хора, в нашето младо поколение и най-вече в нашите таланти. Броят на младите хора извън обучение или заетост наистина е твърде висок. Увеличава се и броят на отпадналите от училище. Дори младежите с високо ниво на образование не успяват да открият професионална реализация. Само че това не означава, че нашето младо поколение е неспособно. Означава просто, че знанията и уменията, които се промотират, не отговарят на нуждите на пазара на труда. Безработицата е ключова дума в Европа от твърде дълго време и тази негативна тенденция трябва да се промени. Затова е нужно да насочим младите хора към професиите на бъдещето, такива, които още дори не съществуват. Да създаваме бързо мислещи, креативни кадри с отлични дигитални умения и аналитични способности. Аз наистина много силно вярвам в нуждата от изграждането на екосистема от стратегии на европейско ниво, включващи мерки като образователна реформа, подпомагане на предприемачеството, подобряване на работната мобилност, както много от моите колеги споменаха, в рамките на Европа, за да сме наистина много по-добре подготвени за предизвикателствата не само за 21 век, но и за 22 век. Насърчавайки бизнеса чрез качествени кадри и иновативни продукти, най-накрая ще спрем да говорим за безработица и ще споменаваме думата конкурентоспособност много по-често. Благодаря. Благодаря. Nüüd dam Marju Larustin, 1 minut, palun. Thank you, Chairman, Commissioner, Minister, colleagues. I want to